тайно си се родил в пещера Спасителю, но небето, подобно на уста, чрез звездата разгласи на всички за тебе и доведе мъдреци, които с вяра ти се поклониха. Заедно с тях ни помилвай. Боголюбиви отци, обични в Господа брати и сестри, към банния звън на днешният свят празник отново ни благовести великата радост от раждането на Спасителя. Христовата църква ликуваме, Христос се ражда, славете го, Христос е на земята, посрещнете го. Още с първите слова на рождественските песнопения горестта, страховете, страданието, скръбта, които мнозина от нас сме изпитвали и още изпитваме през отиващата си година, биват озарени и обръщани на радост от Христовата светлина, любов, истина, надежда. Нищо не е в състояние да помрачи или намали радостта от това велико събитие, Боговъплъщението, раждането по плът на единродният Божий Син, нашия Господ и Спасител Иисус Христос. Словото стана плът и живя между нас, пълно с благодат и истина. Това историческо събитие е случило се преди около 2020 години в градчето Витлеем, в тогавашна Юдея, не само промени хода на историята на света, но то постави начало на преобразяването на човека, а чрез него и на цялото творение. До раждането на Христа човечеството било раздирано от неразрешимите до този момент противоречия в падналата човешка природа. Неотолимия стремеж към истина от една страна и невъзможността да се освободи от действието на лъжата в себе си от друга. Жаждата за живот и безсилието пред смъртта. Нещастен аз човек, кой ще ме избави от тялото на тази смърт? Възкликва светия апостол Павел, обобщавайки неистовия вопъл на човечеството в агонията на тези противоречия. Заедно с апостола в днешния светъл ден, изгрял с раждането на Христос, слънцето на правдата, от дъното на душата си и с цялото си същество благодарим на нашия Бог за Неговата велика милост и любов към нас човеците, проявена с възчовечаването на второто лице на Святата Троица. В богочовешката личност на Христос, позналият своето безсилие човек, придобива пълнотата на Небесното Царство. Плачещите за своето окаянство намират утеха в Неговото неизразимо снисхождение и милосърдие. Търсещите правда се насищат с истината, която е живот. Милосърдните и миротворците до такава степен се радват на Божията милост, защото дори когато претърпяват трудности и страдания в Негово име, те биват изпълнени от духовна радост, уподобявайки се на Него като истински синове и предвкусвайки по този начин небесното блаженство. Колко велики дарове се сподоби човешкия род с раждането на Спасителя, тъй като Той е нов, втори човек след първия Адам, в Негово лице, чрез вярата ни в Него и живота ни в Неговото богочовешко тяло църквата, Неговата благодат обновява и нас, доколкото словата Му пребъдват в нас и в делата ни. Както сме носили образа на земния, тъй ще носим образа на небесния. Брати и сестри, нашия живот с всички негови стремежи за правда, мир, благоденствие е скрит в Христос. В този смисъл ключ към разрешение на предизвикателствата и изпитанията, които ни спохождат в живота, както в личен, така и в обществен и общочовешки план е Христос. Кризата, която светът днес преживява вследствие от коронавирусната епидемия, не е изключение. Тази криза, този Божий съд над нас ни показва колко сме се отдалечили от Бога, вместо любовта към Него и ближния, каквато Той ни е заповядал да придобиваме. В сърцата ни се е загнездил страх и страшно отчуждение от човека до нас. Свидетели сме на стотици примери,
когато човеци си отиват от този свят, не поради тази или друга някоя болест, а защото в болестта и нуждата им е отказано елементарно човешко внимание и грижа. Светът и онези, които живееха по стихиите на света, в дните на Христовото раждане по плът, бяха толкова безразлични към изпадналия в нужда човек, а следователно безразлични и към Бога, че за праведният Йосиф Обручник и за пречистата девица Мариан, на която бе дошло време да роди, нямаше място в страноприемницата, нито в градчето Витлеем. Поради това при своите си дойде и своите го не приеха. По същия начин днес, водени от своя егоизъм, не разпознаваме Божия образ в човека, който има нужда от нашето внимание и грижи. Така, мислейки, че запазваме себе си, отказвайки се да се погрижим за нуждаещите се, се отдалечаваме от Бога и погубваме душите си. Възможно ли е по този начин, със страх и отчуждение в душите, да се справим с сегашното и с което и да е друго изпитание? Със своето въчовечаване, с раждането си по плът в човешкото общество, което в преоблаждаващата си част е враждебно към Бога, Господ Иисус Христос ни дава категоричен отговор. Той дойде и победи света, а следователно и цялата му злоба и неразрешими противоречия със своята истина и любов, с която го преобрази. С истината и любовта си Господ преобразява и всеки един от нас, тогава когато се обръщаме към Него с доверие и го следваме в житейския си път, дори когато ни се струва, че това е много трудно, дори когато се страхуваме за живота си. По този начин реално, истински Христос се ражда и живее в душите. Всесърдечно поздравяваме всички наши духовни чеда в пределите на благохранимата Видинска епархия по случай великия празник на Христовото Рождество. Благопожелаваме на вас, вашите семейства и близки, крепко душевно и телесно здраве за слава Божия, благодатна помощ в делата ви, мир с Бога и благоволение към всички човеци. Нека благата вест, че Бог е с нас, винаги да съгрява сърцата и душите ни и ни води успешно през всички изпитания. Честито Рождество Христово! Мирна, здрава, благословена и спасителна 2021 година от раждането по плът на нашия Господ и Спасител Иисус Христос, на когото слава по веки. Амин. Вземи си голям свитък нов и напиши на него човешко писмо. Магер Шелах Паш Бас. Изех си верни свидетели, свещеник Урия и Захария, сина Вахариев. И пристъпих към пророчицата, и тя зачена и роди син. И рече ми Господ, наречи му име Магер Шелах Паш Бас, защото преди да се научи детето да изговаря тате, мамо, богатството на Дамаск и плячките самарийски ще бъдат пренесени пред асирийския цар. С нас е Бог, разберете, народи, и се покорявайте. Чуйте дори до краищата на земята и се покорявайте, силни. Дори и в нещото да успеете, пак ще бъдете победени. Каквото и събранията съберете, Господ ще го разори. Каквато и дума да кажете, няма да ви се изпълни, защото с нас е Бог. И из посланието на светия апостол Павел в евреите четени. В началото ти, Господи, си основал земята, небесата са дело на Твоите ръце, те ще загинат, ти пребъдваш. Всички ще увехтеят като дреха, ще ги свиеш като на метал. И те ще се изменят, но ти си все същия, Твоите години няма да се свършат. Кому от ангелите някога Бог ти казал, седи от ясната ми страна, докъде
твоите врагове подножи на газетите. Нали, те всички са духове служебни, провождени да служат на уния, които ще наследят спасение. Затова трябва да бъдем особено внимателни към това, що сме чули, за да би някак да отпаднем. Защото ако изречето чрез ангел и слово излезна вярно и всяко престъпление и непослушание получи правен отплат, как ние ще избегнем, ако се намерим такова велико спасение, което бидете от начало проповядано от Господа, ни се удостоверилото ние, които го бяха чули от Него. Господи, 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 Господ
преизпълняват. Боже, благодаря ви, че останат като сме избирши на възмирниците, да се решавани, те няма с тебе в себе си. Но ти, Господи Боже, каквото си ще да е като сърдечен, дълго търпели ти много ми от тих истина. Мило са погледни по мен и на помила и дава на отказка на това си, твоята сила и спаси, сина на твоята вина. Покажи ми лички за доброто, да видя, като ние бихме мразени да се съзнават, защото ти, Господи, му позови на помилата. Слава на Отца и Сина и Святия Дух. Господи, помилуй,
Христе святи свои помилуй и спасет нас, яко благодича во веко любец. Амин. Амин. Свята Богодини наши, Господи Исус и Христе Боже наш, помилуй нас. Стоям, что
Из книга Битие, четение. В начало Бог сътвори небето и земята, а земята беше безвидна и пуста. Тъмнина се разтиваше над бездната и Дух Божий се носеше над водата. Рече Бог да бъде светлина и биде светлина. Видя Бог, че светлината е добро нещо и отдели Бог светлина от тъмнина. Светлината Бог нарече ден, а тъмнината нощ. Биде вечер, биде утро, ден един. И рече Бог да има твърд посред водата и тя раздели вода от вода. Тъй и стана и създаде Бог твърта и отдели водата, що беше по твърта, от водата на твърта. Тъй и стана. Твърта Бог нарече небе и видя Бог, че това е добро. Биде вечер, биде утро, ден втори и рече Бог да се събере водата, що е под небето, на едно място и да се яви суша. Тъй стана, водата под небето се събра на местата си и се яви суша. Сушата Бог нарече земя, а събраните води морета и видя Бог, че това е добро и рече Бог да произведе земята злак, трева, що дава семе по свой род и подобие, и плодно дърво, що дава според труда си на земята плод, чието семе си е в него. Тъй стана и произведе земята злак, трева, що дава семе по свой род и подобие, и плодно дърво, що дава на земята плод, чието семе си е в него според труда му. И видя Бог, че това е добро. Виде вечер, виде утро, ден трети. Из книга числа чтение. Да внимаваме. Дух Божий беше върху Варлама и произнесе тая своя притча, като каза: колко са хубави твоите шатри и Якове твоите жилища Израиле. Те се разстилат като долини, като градини край река, като алоини дървета, насадени от Господа, като кедри край вода. Ще излезе човек от неговото семе и ще владее над много народи и ще се издигне неговото царство и ще се разрасте. Бог ще го изведе от Египет като слава на своя народ, ще погълне народите, негови врагове и ще стопи пластината им с стрелите си, ще порази врага. Като легна, почина като лъв и като малко лъвче, кой ще го събуди? Благословени, които те благославят и проклети, които те проклинат. Изгрява звезда от Якова и се издига жезъл от Израиля. Той поразява князете Моавски и съкрушава всички ситови синове. Едом ще бъде завладян, Сеир ще бъде завладян от враговете си, а Израил ще покаже силата си. Из пророчеството на Исаия чтение. Така говори Господ. Ще покара младошко от Есеевия пън и кон ще израсне от неговия корен и ще почива върху него Дух Господен, Дух на премъдрост и разум, Дух на съвет и крепост, Дух на знание и благочестие. Ще се изпълни със страх Господен и ще съди не според както очите му гледат и ще решава делата не според както ушите му слушат. Той ще съди сиромасите по правда и делата на страдалците в страната ще решава по истина. С жезъла на устата си ще порази земята и с диханието на устните си ще убие нечестивица. Пояс на кръста му ще бъде правдата и пояс на бедрата му истината. Тогава вълк ще живее заедно с агне и леопард ще лежи заедно с козле. Теле, лъвче и вол ще бъдат заедно и малкото дете ще ги кара. Крава ще пасе с мечка, малките ще лежат заедно и лъвът ще яде слава като вола. Младенец ще играе на таспидна дупка и дете ще протегне ръката си към змийно гнездо. Не ще правят зло и вреда по цялата ни света планина, защото земята ще бъде пълна с познаване на Господа, както водите пълнят морето и в ония ден към Есеевия корен, който ще стане като знаме на народите, ще се обърнат езичниците и покоят му ще бъде слава. Ай,
и с пророчеството на наука чтението. Този е нашият Бог и никой друг не ще се сравни с Него. Той намери всички пътища на премъдростта и подари на своя раб Якова, на своя възлюбен Израил. След това Той се яви на земята, живя между човеците. Ето книгата на Божиите заповеди и законът, в който пребъдва вечно. Всички, които се придържат от нея, ще живеят, които я оставят, ще умрат. Обърни се, Якове, и я вземи. Оди при блясъка на светлината й. Не давай другим твоята слава и те полезното на чужди народ. Честили сме Израил, не знаем, що е Богу, Богу. Твоето видение, царю, беше такова. Ето някакъв си голям изтокан, огромен беше този изтокан. Той стоеше в извънреден блясък пред тебе и видът му беше страшен. Главата на този изтокан беше чисто злато, гърдите му и ръцете му от сребро, коремът и бедрата му медни, пищелите му железни и нозете му част железни, част глинени. Ти го гледаше до плесе, камък отпъсна от планината, без зако е ръка се борила, удари в изтокана от неговите желези и глинени нозе и ги разби. Тогава всичко заедно се раздроби, желязо, глина, мед, сребро и злато останаха като прах, и лятно гумно вятрът ги отнесе и диря от тях не стана. А камъкът, който разби изтокана, стана голяма планина и изпълни цяла земя. Ето самият ще кажем пред царя и какво той значи. Бог небесни ще издигне царството, което вовеки не ще се разруши и това царство няма да бъде предадено на друг народ. То ще съкруши и разруши всички царства, а само ще стои вечно. Понеже ти видя, че камъкът биде откъснат от планината, не с ръце и разруби желязо, мед, глина, сребро и злато. Великият Бог даде на царя да знае какво ще бъде след това. И верен е Той сън и точно е Неговото изтълкуване. Даде властта и на раменете му ще му дадат име чуден съветник, Бог крепък, отец на вечността, княз на мира, неговата власт и мир без край ще расте върху престола на Давида и в царството му, за да го утвърди, той да го укрепи чрез съд и правда от сега и до века. Ревността на Господа Саваота ще извърши това. И с пророчеството на Исаия чтение. Продължаваше Господ да говори на Ахаза и рече: искай за себе си личба от Господа, твоя Бог, искай или в дълбинето, или в висинето. И рече Ахаз: няма да искам, няма да изкушавам Господа. Тогава Исаия рече: слушайте, прочие доме Давидов, нима ви е малко, дето доцягате на людите, да искате да доцягате и на моя Бог. Затова сам Господ ще веде личба, ето девицата ще зачене, ще роди син и ще му нарекат името Емануил. Той ще се храни с мляко и мед, още преди научи, що е зло и да го пожелае. И ще избере доброто, защото преди още младенец да може да разбира от добро и зло, той ще отхвърли злото и ще избере доброто. И рече ми Господ, вземи си голям свитък, нов, напиши на него с човешко писмо, Магер Шелал Хаш Пас, взех си верни свидетели, свещеник Урия и Захария, сина Варахиев. Пристъпих към пророчицата и тя зачена и роди син и рече ми Господ, наречи му име Магер Шелал Хаш Пас, защото преди да се научи детето да изговаря тате, мама, богатството на Дамас и плячките самарийски ще бъдат принесени пред асирийския цар. С нас е Бог, разберете народи и се покорявайте. Чуйте дори до краищата на земята и се покорявайте. Силни дори в дори в нещо да успеете, пак ще бъдете победени. Каквото и събрание да съберете, Господ ще го разори. Каквато и дума да кажете, няма да ви се изпълни, защото с нас е Бог.
Чрез пророците, последните тия дни говорени чрез Сина, когото постави за наследник на всичко, чрез когото сътвори вековете и който велики сияние на славата и образ на неговата ипостас, държейки всичко с мощното си слово, след като чрез себе си очисти греховете ни, седна отясно на престола на величието във висините и стана толкова по-голем от ангелите, колкото по-слабо от тях име е наследил. Защото по му от ангелите някога Бог е казал: Син мой си ти, аз днес те родих. И пак аз ще му бъда отец и той ще ми бъде син. Също кога въвежда Прородния в Вселената, казва: да му се поклонят всички ангели Божии. За ангелите е казано: ти правиш ангелите си ветрове и служителите си огнен пламък, а за Сина Твоят престол Божия вечен, жезълът на правотата е жезъл на Твоето царство. Ти обикна правдата и намрази беззаконието. Затова Боже, Твоя Бог те помаза с елей на радост повече от Твоите съучастници. И пак в началото Ти, Господи, си основал земята. Небесата са дело на Твоите ръце, те ще загинат, Ти пребъдваш. Всички ще обехтеят като дреха, ще ги свиеш като на метал. И те ще се изменят, но ти си все същият. И твоите години няма да се свършат. Високо преосвещеннище Владико, благовестителя святаго апостола евангелиста Луки, Святаго Евангелие чтение. Да внимаваме. През оние дни излезе от Кесаря Августа заповед да се направи преброяване по цялата земя. Това преброяване беше първо, когато Кирили управляваше Сирия и отиваха всички да се запишат в своя град. Тръгна и Иосиф от Галилея, от града Назарет за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем,
понеже беше от дома и рода Давидов, за да се запише с Мария, сгодената за него жена, която беше непразна. А когато бегате там, дойде и време да роди, и роди своя син първенец, пови го и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в страноприемницата. В тая същата страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазеха нощна стража при стадото си. И ето яви се пред тях ангел Господен и слава Господне ги осия, и се изплашиха твърде много. И рече им ангелът: не бойте се, ето благовестия ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града Давидов Спасител, който е Христос Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец повит лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир между човечите благоволение. Когато ангелите се отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха един другиму: да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързишком и намериха Мария и Йосифа и младенеца да лежи в яслите. А като видеха, разказаха каквото им бе възвестено за този младенец. И всички, които чуха, почудиха се на това, що им разказваха пастирите. А Мария спазваше всички тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко. Що чуха и видяха, както им бе казано. И благовествующено.
Свещеници Владико, да помене Господу Царство и Исуем, сега ние и присвърху век и веко. Светейшего Отца нашего Неофита Патриарха, Българского Светейши, Български Синов и весь свещенически монашески чин, да помене Господу Царство и Исуем, сега ние и присвърху век и веко. Славни български народ, правителствующи си Клин и христолюбиво е наше воинство, да помене Господ Бог по царски слове, всегда ни присвои во век и веков. Архиерейство Твое, Високопреосвещеннейши Владико, да помене Господ Бог во Царстве и Своем, сега и не и Христо во веки веков. Блаженно почивши православни царе български, да помене Господ Бог во Царстве и Своем, сега и не и Христо во веки веков. Блаженно почивши екзархов наших Антима, Йосифа и Стефана, блаженно почивши патриархов български Кирил и Максима, блаженно почивши митрополитов Видински, Кирила, Неофита, Филарета и Дометияна, и раб Божий Натанаила архиерея, Кирила архиерея, Амвросия архиерея, Георгия Рея, Емила Кутурено, представлена до Милана, все прежде почивши отец и брати наши, с деблаго честно лежащи и посуду православни, да помене Господ Бог во Царство и Своем, сега ни ни присно и во век и веков. Блаженно почивши го освободителя нашого император Александра Николаевича и все вожде и воинов падчих на поле брани за веру и освобождение в отечества нашего, и все раба Своего Венциславно представено на всех, прежде почивши православни християн, да помене Господ Бог во Царство и Своем, всегда ни ни присно и во век и веков. И Туров, Приложников, Благокрасителя и Престоятеля, Свещенослужители, Настоятели, Брати, Благодетели, Светаво Храма Сего, труждающи се и поющи в Нем, и всем участим и участим се в страсе Божии и всички, които страдат от сегашната епидемия, обманала света и всички, които се грижат за пострадалите, да ги помене Господ в Своето царство сега и винаги във вечни векове вас и все благочестиви и православни християни, да помене Господ в Царство и Свое, сега ни ни присно и во век и веков. Аминь.
духовно пълномощно от тези наши свети върнопостови, славнобългарски просветители Методия Кирил, света, благоверното царя, дори свети жертвосвети, отца наши родини, верни писто, полковска чудотворца, преподобних и пълномощно от тези наши, както становжител Рилско чудотворца, Ромила, Вилинска, Бог, и жертвосвети, отец наши, Николая, верни писто, фамилия, чудотворца, и Василия Великова, Велика Бог, архиепископа, Кесарика Педокийския, Стих Правени, Отец Якима и Аристикия, и все свети, помилуй ти, спасет нас, яко благи чедове. Святаго Владики нашего Господи Иисусе Христе Боже наш, помилуй нас.